Знаете ли, че соколите в средновековна България не са били просто ловни птици, а мощен символ на власт и престиж? Още от времето на Първото българско царство, благородниците използвали соколи за лов, което било изключителна привилегия, запазена за елита. Тези птици се смятали за дар от боговете, носещи късмет и закрила на своя притежател. Ловът с соколи не бил само спорт, а ритуал, който демонстрирал умения, богатство и социален статус. Българските владетели често подарявали добре обучени соколи на чуждестранни монарси като знак на уважение и дипломатическо приятелство, укрепвайки връзките между държавите. Изкусните български соколари били високо ценени в Европа и Близкия изток, а техните техники се предавали от поколение на поколение. Соколът присъства и в символиката на България. Изобразяван върху печати, накити и стенописи, той олицетворява свободата, бдителността и силата на държавата. Този уникален елемент от българската култура доказва, че вярата в силата на природата и изкуството на лова са били неразделна част от идентичността и духовността на средновековна България.